Бързала да се ожени на чуждо село далечно. Къде си се научила да правиш качамак? От майка. И тя винаги, когато ходихме на нивата, беряхме тютюн, се връщахме и най-набързо качамак. Той беше най-вкусен. И най-бързо става. И най-бързо ставаше. А сега сипах брашното и 15 минути чакам. Преди да сипям брашното, 15 минути трябва да ври картофите. След това 10 минути трябва да ври с картофите и брашното. Когато няма картофи, то по-трудно се отрива. Сега го трием. Защо? Защото да стане качамак вкусен. Гладък трябва. Гладък, мек, хубав. Ето, няма вайки. Това са топчета брашно да не. Това са, така, като сме сипали, ето няма брашно. Вече се объркала с картофите заедно. А защо си запънала тенджерата с крака? Защото ми бяга. Бяга ми тенджерата, пък трябва да я държиш. Яко да не бяга, да не мърда. Ако не го стриеш, добре, какво ще стане? Ама трябва да го отриеме добре. Ще се мъчиме. Иначе? Ами иначе ще го фърлиме на добитъка, ако го не отриеме хубаво. Това всъщност е най-трудната част. Да, това е най-трудното, да като го отриеме. Едно време старите хора са казали, една булка като стане за женене, тя трябва да свари качамак, да го отрие. Ако го отрие, ще я жениме, ако не отрие, няма да я жениме. Не е станала за женене. Не е станала за женене. Така. И до днес ли е така? И до днеска си е пак така. Колко често до днес в дома си приготвяш качамак? О, често. Това е лека храна и бързо става. Хляб не ядете? Не, само качамак. И масло топиме, месо топиме. Те домашни ли са? Домашни. Всичко приготвяш с домашни продукти? С домашни продукти. А децата ти? Обичат ли? Много обичат и те. Месото си е от добитъка, маслото си е от добитъка, всичко си от нас.